Добър вечер. Започват Опорни хора. Вижте какво сме ви приготвили с продуцентът Таня Харизанова. В битката за новите 240 говорят Тома Биков от ГЕРБ СДС, заместник-председателят на БСП Атанас Зафиров и Георги Ганев от Демократична България. Избори за Народно събрание на Република България. Безплатно съдържание. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Казвам добър вечер и добре дошли на Тома Биков от ГЕРБ. Благодаря ви, че сте гост на Опорни хора. Здравейте. Господин Биков, тази кампания до този момент изглежда някак вяла. Как си го обяснявате? Ами, естествено, факта, че отиваме на четвърти избори в рамките на година и половина, нормално да няма някакъв голям ентусиазъм. Втората причина може би е това, че няма поле за дебат в тази кампания. И то сериозен дебат, извън шеги, закачки. Ама това се оказва сериозен проблем. Че няма сериозен проблем дебат. Няма. Аз поне от моята гледна точка и от гледната точка на ГЕРБ СДС, ние, честно казано, се оказваме без някакъв сериозен опонент в това отношение. Не като проценти, не като подкрепа, а като да сблъскаме някакви позиции, някакви идеи, което според мен в една кампания е важно. Ами може би хората остават с това усещане? Това няма да са последните избори. Че следват следващи и така нататък. Те дори да не са последните избори, какво означава да ако някой си мисли, че не са последните избори, изобщо да не е подготвен да се яви. За мен това не е сериозно. Остава и усещането за това нацакване. Всяка партия казва, еди какви си ще стават, заплатите, пенсиите, а пък никой не казва къде ще бъдат взети парите. Например, парите откъде ще бъдат взети. Точно така. Не само откъде ще бъдат взети парите, изобщо и как ще се направи. Ние сме го казали това в нашата програма, която е 140 страници. Във всички сектори на държавата. Защото вие предлагате увеличение на заплати, на пенсии. Да, и ние ги изчисляваме колко ще струват. И оттам нататък откъде ще бъдат взети, плюс антикризисна програма, която решава конкретни проблеми от 3 до 6 месец. И аз мисля, че всяка сериозна формация би трябвало да предложи поне тези две неща. И след това се опита да ги обясни на най-малкото на хората, които ги подкрепят. Защото това е смисъл на предизборната кампания. Не е смисъл някой да оригиналнича. Но нали чухте какво каза финансовият служебен министър? Дупка в бюджета. Еми, то ние финансова за това... криза. Няма пари за компенсации. Трябва да се тегли дълг, знаете, между 4 и 6 милиарда. Разбира се. Това беше ясно още миналата година по това време. Когато приемахме първия бюджет на СДС. Редовният кабинет каза, ние оставихме пълна хазна. И между другото, аз служебният тогава, казва празна. И мога да го кажа с чиста съвест, когато приемахме първия сбъркан бюджет на Асен Василев, той направи 3 сбъркани бюджета, но първия сбъркан бюджет, аз тогава говорих в парламента на първо четене и казах, това е първа крачка към финансова криза. След това той продължи в същия дух. И то с груба некомпетентност, с това, че не може нито веднъж не успя да прогнозира инфлация и икономически растеж. Основни показатели в бюджета. Нито веднъж. Не само не успя да ги прогнозира, не успя изобщо да хване в статистическата грешка някаква тенденция. Сбърка цели тенденции. Естествено, че сега това ще има цена. И тази цена е 11 милиарда. За следващата година. Лошо управление на външния дълг. Цената за лошото управление на външния дълг ще бъде 1 милиард лева за 7 години, все по-скъпо тегляне на дълг и всичко това, естествено, няма се плати от Асен Василев. Но той носи цялата отговорност за това и хората, да, които си въобразяваха, че този човек изобщо разбира от това, за което работи. Това се случи. От тук нататък, затова и нашата програма се казва България след кризите, план за възстановяване. Хубаво, имате програма. Ние трябва да знаем, че от тук нататък не ни предстоят добри времена, а ни предстои възстановяване, а не някакъв голям просперитет. И колкото и сме в предизборна кампания и да обещаваме разни неща, трябва да знаем, че цената
Е, леко неизпълними за... някъде изглеждат обещанията, когато ги чуваме. Толкова розови, не знам, за кои... за пари за всичко и така нататък. Ами ние не даваме много розови обещания. Ние предлагаме постепенно да приложим мерки по отношение на бюджетната дисциплина. Има, между другото, спад на събираемостта. Увеличение на доходите. Въпреки инфлацията. Предлагате. Галопиращата инфлация. Увеличение на доходите, ние предлагаме нещо друго. Ние предлагаме постепенно да се върне темпа за увеличаване на покупателната способност. Защото тя падна. Защото заплатите не са догонили изобщо нивата на инфлацията, пък да не говорим за нивата на инфлацията на най-важните продукти. И те трудно ще бъдат догонени в близките месеци. Предвид месец. Кризата. Години дори. Според мен, първата задача, преди да си говорим за всичко останало, е България да има изобщо управление. Това е основното е, нещо, което ви питах преди малко. Как? Служебно правителство. Ние, между другото, ще рискуваме, ако нямаме правителство, за втори път служебно правителство да предлага бюджет в парламент, в който няма мнозинство. Така започнаха всичките ни незгоди с подобно изпълнение. И как да се случи това стабилно мнозинство? Ами с... Дават ви до този етап. Затова съм затруднен, защото аз не зная какво предлагат голяма част от останалите политически сили. Днес четох програмата на Продължаваме промяната, тя е 6 страници. С 6 или 7 сектора. Някой чете ли ги изобщо тези програми? Ами от нали, хората, това са намеренията ми, ето аз ги чета. Аз не съм избирател, аз искам да разбера като техен опонент, като техен опонент, по какво ние се различаваме. И не мога да разбера по какво се различаваме, защото вътре има общи приказки. Само киселото зелене са сложили и песента на Ицо Хазарт. Всичко друго са някакви... Ще повишим... Има там конкретни 900 лева пенсии. Добре, ма никъде не пише как ще се случи. Аз това ви цитирах преди малко. Ще всички казват увеличение. Пенсионната система, защото имайте предвид, че както говорим за дефицита и за бюджета и за така нататък, и тя пенсионната система е пред срив. И то отдавна се говори за това. Аз не знам отдавна ли се говори, но тя в момента също е под огромен риск. Имайте предвид, че това е нещо много сериозно. И пак стигаме до основния въпрос. Как да се случи това стабилно мнозинство? Дават ви първа политическа сила социологическите поручвания, но никой не иска с ГЕРБ. Вие сте червена линия за всички партии. Защо? Не знам, вас ви питам защо. Аз казвам, че за нас ние сме си казали нашата формула на управление, каква би трябвало да бъде в този момент, тя е да България да има едно проевропейско управление, което да положи усилия да консолидира обществото в ситуация на най-различен вид кризи, включително и външни. Какво има в това екстравагантно? С кого? Ими с този, който смята, че това трябва, че България трябва да има такъв тип управление. С програма, с хора, които да изпълняват тази програма, които да са в състояние да си изпълняват задълженията. Се струва, че биха могли да седнат на масата на преговорите с вас и да се направи такава управленска програма, която всички казват категорично искаме да изчегъртаме ГЕРБ и това управление 12-13 години. Ама това го слушаме вече години. Част от тези, които искат да ни изчегъртат, ги няма. Няма ги. Някои останаха. Някои поостанаха. Още малко. И какво точно се постигна с изчегъртването? Добре, бихте ли говорили с Продължаваме промяната? Когато те не искат да разговарят с вас. А вие казвате евроатлантическо управление. И за демократична България. Аз даже му казвам проевропейско на едно такова управление. Хубаво, ние сме част от Европа, добре. В крайна сметка. Но аз лично не знам на каква тема бих могъл да разговарям с Продължаваме промяната. Затова ви питам с кого? Просто аз не... Трудно. 8 месеца бяхме колеги с тях. Даже нямам нещо и против конкретните хора, които бяха в Народното събрание. Често казано, аз не успях да разберете нито какво искат, нито за какво се борят, нито на къде отиват, нито на къде се тръгнали. А иначе, дали да говорим с някого, с всеки трябва да говорим. И то не за съставяне на правителство. Ние те първа трябва полагаме усилия и за някакво нормализиране и възстановяване на политическия диалог. Това, че си опонент на някого, не означава, че трябва да го унищожиш на първо време. Трябва да почнем малко да се връщаме в нормалния свят, защото това означава ГЕРБ да без нещо, ГЕРБ да, и ДПС, да не може, това е... без ГЕРБ. Знаете, непрекъснато го говорят всички. Че зад ГЕРБ стоят много повече хора, отколкото зад всеки останал.
Ти няма да говориш с тия хора ли? Какво нещо ги сложиш в изолатор ли? Нещо ще им сложиш табели? Или пък условията, ако го няма, Лорер каза тази седмица, ако го няма Борисов, ще седне. Сега ще кажа нещо, което е мое лично мнение. Ще говорим. Кажете. Господин Борисов е един от много малкото хора в ГЕРБ, който има достатъчно дебели нерви да изтърпи част от тези партии. Аз, например, трудно имам такива нерви. Имайте предвид, че в ГЕРБ има, и то на ниво избиратели, не дори на политици, има много тежко негативно настроение срещу Продължаваме промяната, срещу господин Лорер, ако щете. И трудно друг човек, освен Борисов, би си помислил да говори с тези хора изобщо. И това трябва да го знаят. Как ще се случи това проевропейско мнозинство, за което говорите? Кои са десните партии в следващото Народно събрание? Според проучванията, хайде, 8 са партиите, които влизат. Десни партии. Аз затова говоря за проевропейско, а не за дясноцентристско. Защото не е реалистично да има дясноцентристско управление. То може да бъде доминирано от дясноцентристска формация, която е ГЕРБ-СДС. Но очевидно останалите партии имат колебания. Продължаваме промяната. Надявам се, че не ги наричате дясна формация, защото те самите не се наричат такива. Питам ви, да, и те не се наричат. Тук въпросът вече е до излъчване на изобщо на управление. Тук вече ние не говорим за дори за някакъв идеологически профил на това управление. До там сме стигнали. И това е благодарение на усилията на една група хора, които обещаваха най-различни неща. За което говорите вие. Да, например, Демократична България, хубаво ще седнете и ще говорите. Ама и те не искат да ГЕРБ. Ама, добре. Ние сме длъжни да говорим с всеки. И това има ще направим. Има партии като Възраждане, Български възход. Който не иска народ, да говори, който смята, че е по-добре да остане служебното правителство на господин Радев, нека да бъде така добър да го каже. Защото не аз ходя да протестирам пред президентството, след като преди това съм коленичил там. Нали? Сега какво да направим? Така в градината на ние сме против служебната Демократична България. Много не ни харесва служебното правителство, но ще работим, за да има служебно правителство. Това ли е тезата на тези колеги? Защото в политиката и оттам идват всичките им проблеми. Те затова сега са в много безисходна ситуация по отношение на решенията, които трябва да взимат след 2 октомври, не в момента. Но след 2 октомври те няма да имат полезен ход, защото са се вкарали в ситуация, в която искат, а това е невъзможно, на тях да им бъде удобно. Ами съжалявам, политиката е неудобно място. Там се взимат тежки решения. Взимат се решения, които понякога са непопулярни, понякога може да понесе щети от тях, понякога може да ти бъде много неприятно, че си ги взел, но ако не ги вземеш, стигаш до безпътицата, в която се намират и те, и държавата в момента. Защото хората отиват на избори, дават някаква конфигурация, да казват каква е тя. Оттам нататък е работа на политиците да разчитат техните сигнали и да направят на тази база да решат уравнението. Колко пъти да се явим и те да... Много неизвестни хората... това уравнение, за ама което говорите. Ама няма неизвестни. Дават ти този е първи, този е втори, има разлики. И всеки има... казва, аз с този не искам или направиш... с онзи не искам. Ама не то всеки. Това го чуваме непрекъснато. Ама работа е на политиците да го направят. Те трябва да решат това уравнение, не хората. Хората дават всеки път различен резултат. И това е нормално. Това има на хората демократичното задължение да излъчат някакъв резултат. Оттам нататък, на базата на този резултат да се сформира правителство, трябва и малко интелектуално усилие. Да разчетеш каква е нагласата в цялото общество, не в твоите избиратели само. Ето каква нагласа, когато говорим за малко над 30%. Когато правиш правителство, ти ми на 30% и 15% да е. Още по-голямо предизвикателство. Но когато правиш правителство, това правителство после е правителство на всички. То не е правителство само на твоите избиратели. Как така ти отиваш на моите избиратели искат това? Колко са твоите избиратели? Колко са? Иначе има големи заявки. Кой ще борел корупцията, кой ще сменя конституцията, дайте да го видим как. И виждате, конституцията тя е удобна. Но в същото време не искаме с ГЕРБ да говорим. А как без ГЕРБ точно ще приемете конституция? Или да ще направите поправка? ДПС червена линия ли е за ГЕРБ СДС?
Аз твърдя, че ние трябва да говорим с всички, независимо от това дали кой ще бъде в опозиция, кой ще бъде в управление. Включително и дай Боже да има някакво правителство, който остане в опозиция, трябва да се ползва с необходимото уважение от страна на управляващите и да се мине в един работен режим, а не в това, което гледахме една година и половина, ако искаме да има някаква позитивна промяна. Аз питам за коалиция, разбирате много добре въпроса. За коалиция ние сме казали своето мнение, въпреки че аз мисля, че ДПС в определени моменти, когато се взимали стратегически решения, било на сходна с нашата позиция, дори е спасявало, включително и в 44-то Народно събрание. Ако не бяха гласовете на ДПС, нямаше да има F-16. Ако не бяха гласовете на ДПС, щеше да бъде отменен плоският данък. Впрочем, с активните действия на Българската социалистическа партия, която е изключително приемлив партньор. Така ли? И в двете неща БСП бяха да се маха плоският данък, да не се купува F-16. Между другото, в този парламент господин Гечев държа 10-минутна реч против НАТО по повод F-16. И моите приятели от Демократична България, изненадващо за мен, мълчаха. И едно изказване не направиха. Което за мен не е много отстояване на ценности. И той компромис, който правят с БСП, аз не виждам... Малко по-късно ще говорим с господин Ганев, ще седне на това БСП място. Са чисти, не корумпирани, а ГЕРБ са много лоши и корумпирани. Моля ви се. Това го моля казвата, да. Моля ви се. А това, че ви обвързват непрекъснато с ДПС. Ние не сме управлявали с ДПС. Какво имаме ние с ДПС? А защо ви обвързва тогава? За разлика от БСП, например, ние с ДПС никога не сме били в коалиция. И то, нали така казват, всеки, който управлява с ДПС, си пати. Жертва сме на фикции, фиксации и пропагандно говорене, което, за съжаление, в един момент тези, които го говорят, почват да си вярват. И заради това, когато настъпи реалността, те не могат да разберат какво се случва. И заедно с тях и ние не можем да разберем. Да говорят за ГЕРБ, че едва ли не да някаква престъпна група, кой от тези хора там е престъпна група? Че ние сме три парламента, вече сме в опозиция. Какво точно стана? Господин Биков... Нямаше корупция. Кирил Петков не помириса корупция, докато купуваше по-скоро руския газ с 30% повече. Там нямаше комисионно. Това с бензина да нямаше комисионно. А защо прокуратурата мълчи? Как си го обясняват? Нямам идея. Не само прокуратурата. Ние бяхме пускали сигнали в МВР. Що МВР мълча? Защо нямаше една проверка по този повод? И сега вече се стана ясно. 30% на офшорна, на дъщерна фирма на Газпром. Официален газ. Такъв. И после викаме, ние сме против преговори с Газпром за изпълнение на настоящия договор. Ма те Газпром няма да дойдат да преговарят. Кой луд ще продава газа на 30% по-скъпо и ще дойде да преговаря с теб, за да ти го продава с 30% по-евтино? Кой? Точно. Естествено, че аз да знаят всички хора, няма да има никакви преговори с Газпром, повярвайте ми. И ще и да искаме да има преговори, мисля, че вече е повече от ясно, че отговор няма да се получи от Газпром. Защо? Защо да преговарят? Те ни го продават с 30% по-скъпо. Въпросът е да видим прокуратурата какво ще направи. Трябва да направи това, което би трябвало да направи прокуратурата. Но за да стигне до прокуратурата, трябва да има разследване. И това се прави от МВР и от други органи. И прокуратурата накрая повдига обвинение. Нали се твърди, че имало разследване, нищо не излиза. Аз доколкото разбрах, разследване не е имало. Какво разследване да има? Излезе с такава информация. Поне по времето на Бойко Рашков не е имало такова разследване. След това. И след това се надявам да има. То след това е. А сближихте ли позициите си с президента Радев? Защото много социолози казват ми, ето, те пеят в един тон. Имате ли критики срещу служебния кабинет? И какво да имаме критики? Ние в миналата година по това време искаха да ни вкарват в затворите и ни преследваха и всички и беше голяма радост, между другото. Какво имаме ние общо с президента Радев? Ние бяхме единствените, които издигнахме кандидат срещу него на президентските избори, който не беше подкрепен със същите мотиви, защото не говорим с ГЕРБ. Имам редица мислители в това отношение, анализатори, които призоваваха гласовете за Радев. Сега Радев бил проруски, не знам какъв.
Ние в такива глупости не участваме. Ние сме достатъчно сериозна формация, която да мисли за бъдещето, защото с това се занимава политиката. Тя не се занимава нито с миналото, нито с... Малко се занимава дори с настоящето. Всяко действие, което е направено днес, има отражение в бъдещето. И това трябва да бъде посоката на всички, а не да си играем тук кой кого харесвал. Румен Радев, имаме всички основания да не го харесваме. Повярвайте. Ама остава усещането за харесване. А това, че Румен Радев е видял това, което и ние сме видели, мисля, че не сме само ние и Румен Радев видели. Добре, това не е само всички. Харесване. Добре. И го усетиха по джобовете си и по начина си на живот. Защото няма един човек в предното бивше управляващо мнозинство, който да излезе и да каже, че тая страна се управлява човек, който не знае къде се намира. Благодаря ви и до нови срещи. Тома Биков, Пред опорни хора. Разделяме се за кратко. Останете с нас. Избори за Народно събрание на Република България. Безплатно съдържание. Купуването и продаването на гласове е престъпление.